Господ постоянно чука на твоята врата. Желаеш ли да му отвориш? Да или не? Исус казва: ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Откровение, глава 3, стих 20. Мнозина забелязват само чукането, но пренебрегват следващото изречение. Ако чуе някой гласа ми. И така, какво всъщност е гласът на Господ? Нима когато Господ се завърне, ще застане пред нас и ще ни каже със силен глас, че Исус и се е върнал. Ако беше толкова просто, тогава всеки би го разпознал. Чът е в това, дали желаем да се вслушаме, да потърсим и да разпознаем гласа му чрез Неговото Слово. Откровение 2 глава 7 стих казва: който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Исус също казва: а когато дойде онзи Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина. Йоан глава 16 стих 13. Следователно, чукането на Господ не е просто външно действие, а призив към онези, които желаят да чуят и да потърсят истината. Истинският въпрос не е дали Господ ще почука. Въпросът е, когато Той чука, желаеш ли да спреш и да се вслушаш? Вие от хората, които желаят да търсят гласа на Господ ли сте? Не се колебайте. Твърдо, амин. Ако копнеете да разбирате Божието Слово по-добре и да се научите да разпознавате гласа на Господ, можете да ни последвате и да ми пишете налично съобщение, за да се присъедините към безплатното онлайн учение. Нека заедно търсим истината в Божието Слово и се подготвим сериозно за посрещането на завръщането на Господ.